Затова го направих. Любимата й вещ е? Това столче, тази табуретка. Ти ли си я правила? Не, дариха ми. Тя е картонена. И е с книги. С ужасно красиви. Свободното си време Ваня отдава на любимите си хора, а когато не я мързи, спортува. Има едно нещо, което правя мързи винаги. Играя тенис. И зимата е по-сложно, но с моя китарист той е взел корт и в събота играе тенис. Но то миг от седмица за един час. Така че не мога да се хваля, че спортувам активно, понякога ходя да плувам. Но тази седмица почвам. Представата ми за образцов дом е дом като този, дом като някой отсреща, може би, не знам. Дом, в който първо е приятна обстановката и първо казвам глупости, второ е приятна обстановката и първо има прекрасни взаимоотношения между обитателите му. Щастлива съм, че моят дом в момента е образцов. Защото се радвам на изключително хубави отношения и спокойствие и любов и така. Това е образцов дом. Любовта прави образцовия дом. Ние живеем в образцов дом. Покажи ми образцовият си дом. Прочети ме, аз за теб. Изсири ме с правилния тон. Съблечи ме. Да я попитаме какво си пожелава. Може ли на ум? Не може. Телевизия не може на ум. Да съм здрава си пожелавам, защото боледувам от време на време. Хич не ми харесва. Здрава си пожелавам на себе си, пък и на другите хора, защото като се разболеш от нещо и се сещаш тогава, че е най-важното, пък ние го смятаме за клише. Нали, радост, щастие, любов, здраве от картичките е клише. Да, клише, обаче са най-важните неща, реално. Знаем ли кога и как пристига точно любовта и как да я държим в ръце на 30? Как да я предпазим днес от страх, от глупост и от стрес? Бездарни ли сме с теб сега на 30? Покажи ми образцовият си дом. Прочети ме, аз за теб. Изсири ме с правилния тон. Съблечи ме. Образцов дом. А сега нека поканим рекламите, които намериха подслон в нашият образцов дом. Образцов дом. С
Съвременният човек предпочита да прекарва все повече времето си навън, особено през топлите месеци. Ето защо, вместо да бъде скучна и ефтина, градинската мебелировка може да е изключително елегантна и изящна, превръщайки балкона, градината или верандата в своеобразно екстериорно помещение. След като през изминалата година на мода беше съчетанието между черно и бяло, то през 2009 ще доминират отличаващите се весели цветове. И това не се отнася само за тапицерията на мебелите. Ярките нюанси могат да бъдат представени чрез комбинация от различни по ширина раета или пък огнен дюс. Най-важното е крайният резултат да бъде отличителен и запомнящ се. През 2009 ще има повече различни форми, ниско сядане, високо сядане, комбинация от цветове най-вече. Като естествено основни цветове лилаво, червено, ярко, разбира се, оранж, синьо и така нататък. Другото, което се забелязва като тенденция, е, че опитваме се дома да го изкараме в градината, което и е хубаво, и не е хубаво. Хубаво е, че искаме да се докоснем повече до природата. Точно затова и малките тераски, които имат хората, искат да сложат било то някоя саксия, аксесуар, да си изкарат трапезарната маса на терасата, било то кухня, барбекю и така нататък. По отношение на мебелите няма какво много да се измисли като дизайн. Там единствената промяна е цветова или материали. Затова хората опитват да вкарат и аксесуари в градината. Затова се използват било то кашпи, саксии, пак от естествени изкуствени материали, някои саксии са светещи, допридава някакъв допълнителен уют, да, разбира се. В същото време, на места, които са затворени и няма достъп на слънце, вътрешни дворове и така нататък, хората предпочитат и изкуствени цветя. Било то кактус, било то палма, лалета и най-различни. Но за предпочитане са естествените. Пак казвам. Но въпреки че едното и другото си имат предимство. Едното живее по-дълго, другото иска повече грижи. С пластмаса могат да се направят всякакви форми. Докато от дървото е много по-трудоемко или от който и да е друг естествен материал. От една пластмаса се прави с шприц форма или щанц форма и така нататък. Шприцва се този детал и може да се направи комбинация както от цветове, от форми, от абсолютно всичко. Въображение е достатъчно. Докато от естествените материали има неща, с които трябва да се съобразяваме. Дали това дърво може да се огъне до еди колко си, т.е. колко може да се огъне това дърво, с какво може да се комбинира, ще ръждяса ли, ако е с еди към и така нататък. Поддръжката също. Докато една пластмаса, тя единствено старее от UV лъчи, от слънце, но пък от друга страна има стабилизатори, които помагат това нещо да не се случва в кратки срокове. Както казах за пластмасата, столчета могат да бъдат в различни цветове, а модерното и новото, разбира се, тази фирма, с която работят, те не са пионери. Друга е фирмата, която е измислила транспарантните столове. Те могат да се използват както в градината, така и в интериора. Почти универсално. Дали са удобни? Смятам, че са добре. Перфектно. Добре, нещо друго интересно ще ни покажеш? Мога нататък да ви покажа. Това е от същата серия на тази фирма, която влизат един в друг, не вземат много место, все пак ние зимата не ползваме градината. Това може да си го оставим на терасата и да го аранжираме по някакъв начин, да го използваме като кашпа или нещо от това. Кой ще е хита тази година в цветовите комбинации за градинските мебели? Основно лиловото. Имаш ли какво да ни покажеш? Разбира се. Добре. Това е като акцент в едно заведение, защото ако е само лилаво или е натрупано само в един цвят, ще стане много натрупано. Претрупано ще стане от един цвят. Това е врезалитов плод, който издържа на външни условия. Има го в различни цветови комбинации и декори. И всеки със своето си въображение може да си направи градината, подходяща по неговия вкус. Може да се използват най-различни плотове, различни стойки, столовете, седалките могат да бъдат различни, краката различни на столовете, докато в едни естествени материали това не може да се получи. Там се гони дървото, камък, състарен камък и така нататък, ковано желязо. Той също си е хит, но смятам, че следващата година ще бъдат по-изчистени форми и по-ярките, по-цветните, по-шарено.
Най-важното е да си купите удобния. Модерният е след това. Той нека да е модерен, но в крайна сметка вие сте в вашата градина, на вас трябва да ви е удобно там. Така че всеки един стол, който ви е удобен, той е модерен за вас за тази година. Следващата година ще си купите нови. Релаксация, отмора и забавление. Това са трите ключови думи, които описват тенденциите в градинската мебелировка. Колкото повече се размива границата между вътрешното и външното обзавеждане, толкова по-силно ще става нашествието на интериорните удобства в екстериора. Дали светлината има форма? Едва ли сте се замисляли по този въпрос? Едно е сигурно, когато говорим за интериорен дизайн, светлината е от първостепенно значение. Новите тенденции са издигнали в култ футуристичните линии, а творенията на най-добрите в тази област са досущ като от филм за бъдещето. Светлината винаги е била посланник на позитивизъм и от създаването й, изкуствената светлина ни позволява да продължим деня. Това е довело до желанието да я запазим. Използваме и разкрасим практически или емоционално, разточително или минималистично, чрез технологични или декоративни стилове. Нематериалното представяне на изградената форма, светлината разкрива личното, егото, нуждата, удоволствието, греха и се превръща в символ, в универсално послание. Позитивното послание светлина-енергия е трансформирано в перформанс и задоволява скритата нужда за емоции чрез езика на качеството. Всеки е чувал за таинствения обитател на вълшебната лампа, който изпълнява желания. А виждали ли сте го? Светлината в дома също може да ви пренесе в света на приказките и фантастиката. Всъщност, дизайнерите на осветителни тела са изправени пред голямо предизвикателство. Като начало, една лампа трябва да привлича вниманието с формата си. Това е безспорно. Изборът на цветове и материали също не е без значение. Общото впечатление от модерното осветление е, че то е в състояние изцяло да промени стила и атмосферата на един дом, да създаде специално и уникално усещане. Най-важното обаче за всяко осветително тяло е да създава неповторима атмосфера, да претворява пространството, да изразява, да рисува чрез светлината, която излъчва. Да, светлината има форма и тя е изключително красива във всичките си превъплъщения. Светлината дава живот, или по-точно живот на вашите идеи. Ако желаете да акцентирате върху част от жилището си, нека тя бъде окъпана в светлина. Ако желаете интимност, изберете подходящото дискретно осветление. Като неизменна част от всеки интериор, светлината и нейните вариации могат изцяло да променят облика на вашия дом. При осветителните тела има основно две новини, които определят насоките. Първата е максимално изчистени линии и най-необикновените на външен вид лампи се подчиняват на това условие. Смелите футуристични идеи вървят ръка за ръка с минимализма. Втората новина засяга практичността. Новите лампи са мобилни буквално във всички посоки. Те могат да се въртят на 360 градуса във всички ъгли. Това автоматично ги превръща в най-удобната вещ в дома или офиса, тъй като поставянето на една подобна лампа спестява поставянето на няколко спомагателни. Обожавате фойерверките, нали? Бляскавите илюминации в небето, които сякаш запалват нощта, вълнуват сърцето и очите и изпълват сърцето с празнично настроение. Ако искате да се наслаждавате на подобни емоции всяка вечер, тези модели са точно за вас. Когато нощта се спусне над земята, звездите започват да танцуват и сякаш от небето се сипе бляскав дъжд, чието капки са уловими само за очите. Подобно на звезди, кристалите на лампите събуждат сетивата и създават емоции, на които ще се наслаждавате всяка вечер. Надявам се, че времето, прекарано в Образцов дом, ви е било интересно, забавно и сме ви накарали да помечтаете. Ако наистина е така, елате ни отново на гости. Всеки вторник в 8 вечерта.